дадоха кръвта си над 200 000 руски, украински, румънски и финландски войни и голяма част от опълченците. В нашата община има 9 опълченци. И пред техните кости на самия национален празник, на 3 март, ние ще поднесем своите цветя на признателност, на синовна обич и на благодарност за това, че са донесли с подвига си да участват в тази последна руско-турска освободителна за нас война, с която българите извоюваме своето национално освобождение. Аз приветствам от традиция, които в крайна сметка отделят от времето си и от средствата си, за да запазят, за да покажат на поколения българи. И аз вярвам, че нашите ученици днес ще запомнят поредната изява на Исторически музей Генерал Тошево, на община Генерал Тошево, на комитет Васил Левски, с това, че тук пред нас не са бутафорни оръжия, а са оръжия, които са действащи и благодарение на усилията на членовете на тук традиция, те все още могат и да бъдат използвани. Нали така, уважаеми господа? Благодаря ви, че сте тук сред нас и имате възможност да презентирате това, което сте представили пред нас на нашите съграждани, най-вече на новото ни поколение, на младите деца на ученици. Уважаеми граждани на Генерал Тошево, за нас е чест и удоволствие да представим част от нашите лични колекции, както преди малко Звукът каза, издирване с много старание, възстановяване с много внимание. Всеки от вас ще има възможността да се докосне до тях, да види устройството и начина, по който сработват. Целта на нашето посещение тук е да ви направим съпричастни към историята, защото нашата история, на нашия български народ е велика, достойна история и, както е казано, народ, който не помни историята си, няма бъдеще. Аз виждам хора само, които са развълнувани от историята тук, което е гаранция за доброто бъдеще на града и България. Ще започнем представянето на оръжието, снаряжението и униформите в хронологичен ред. И във връзка с това давам думата на представителя на четническото движение. Хайдушкото лапсо. Добър ден, здравейте приятели, здравейте деца. По стечение на обстоятелствата България пада под турско робство, но още от първите дни на падането под робство българина не се примирява с това да живее като роб. Съпротивата започва на малки групи, на малки чети, след като вече държавата не съществува. Те оказват яростна съпротива и защитават род, чест и родина. Чак в по-късен етап, когато огнестрелните оръжия вече са на въоръжение в Османската империя, зверствата над местното население са нетърпими. Юначни мъже излизат в гората за да защитат своята чест, своето достоинство, да отмъстят за погубен роднина, било брат, било сестра или жена, дете. Единственият начин за да бъде отмъстено е да се пролее кръвта на душманина. Отначало хайдутите са скитали по горите и по планините на малки групи от 3-4 до 12-15, в последствие и до по-големи групи. Основното нещо, което е, отначало хайдутите
са разчитали на това, когато погубят душманин, да могат да се въоръжат. Понеже българина в този момент в подробство е нямал права нито да притежава нож, камо ли оръжие за собствена защита. Погубвайки душманина, обличайки неговите дрехи, за да бъде неразпознаваем, да го мислят за османия, за турчин или за черкезин, изглежда униформата на хайдутина по начина, по който е бил облечен. Горната дреха се нарича чепкен. Не случайно тия витрила, тук където ги виждате, това не са крила, това са ръкави. Когато времето се влоши и е студено, те се закопчават и стават като ръкав. Но по този начин движенията са много свободни. Въоръжението се е носило на пояса. По принцип имаме, това е пищов. По принцип се носили по 2 броя в пояса. Само ще обърна внимание на външния вид, много си приличат, но дели ги много време еволюция в оръжието. Тук имаме един кремаклия. Защо се нарича кремаклия?